По принцип, лято 2021 смятам, че беше изключително успешно. Можем да кажем, че това е второто лято, откакто започна, така да се каже, пандемията. Действително е изключително кратко, докато преди лятото започваше, да кажем, в края на април, приключваше до към средата на октомври. Говоря изобщо за началото, както се казва, и на самият летен сезон, не само с български, но също и с чуждестранни туристи. По принцип всичко си тръгваше много плавно. Тази година всъщност ефекта беше юли и август. В буквалния смисъл можем да кажем напълно непоносим по отношение на притока, както се казва, на туристи, на изключително много работа. И всъщност това е разликата, че в рамките на 2 месеца общо взето покриваш оборота и покриваш приходите на всички останали, които, нали, би трябвало да бъдат малко по-нормални. Смея да кажа, че тази година хората като че ли, не казвам, че са забравили в никакъв случай пандемията, но определено се отпуснаха по отношение на посещения не само в България, но също така и извън страната, особено пък където нямахме изисквания по отношение на PCR тестове, антигенни тестове или съответно ваксини, наистина интересът беше изключително голям. И съответно обратната, нали, насока, много чуждестранни туристи дойдоха, даже и все още имаме достатъчно немски туристи, които можем да кажем, че до към средата на октомври все още ще има някаква си посещаемост в по-голямата част от хотелите около съответно нашите близки и летни курорти. Така че бих казала, че ако трябва да го сравня с миналата година, този сезон не би следвало някой да се оплаква в нито едно отношение, защото и екскурзии, почивки, трансфери, изобщо цялата тази, както се нарича, обща туристическа услуга, абсолютно всички, смея да кажа, че имаха достатъчно, както се казва, работа. Вече въпрос на маркетинг е дали така добре са си изработили, както се казва, техните стратегии до такава степен, че много голяма част, бих казала, че особено в хотелския бранш, тъй като никой не се е надявал на такава посещаемост, нали, липсата на кадри, по принцип тя винаги се е от край време, но като, нали, тази година, тъй като никой не е преценил, че на практика ще има такава заетост в хотелските комплекси, действително липсата на кадри се усещаше изключително много. Така бих казала, че сезонът си беше добър. Въпреки това прави впечатление как от една страна официални лица излизат, съобщават, че туристическият сезон е бил доста добър, както и вие казвате. И в същото време има едно недоволство, че продължава да има натиск към туризма във връзка с пандемията. Пак се чуват мнение, че туризма ще бъде задушен или продължава да бъде задушаван от мерки, от ограничения. Да, какво показва практиката? Лятото е малко, както се казва, по-свободно. В един момент започват еди коя си на брой вълна, съответно ограниченията в цяла, основно разбира се в Европа, отново се затягат мерките, което със сигурност пък спира нашата дейност и тъкмо вече колелото се е завъртяло, хората малко от малко започват да се обръщат към, т.е. отново да се връщат към пътуванията, говоря не само в близки, но дори и в по-далечни дестинации и наистина има такъв натиск, само че към днешна дата по-скоро мога да кажа, че поне до към изборите, нали, едва ли някой ще предприеме някакво много голямо ограничаване по отношение на туризма, защото пък от друга страна това отново би наложило, така да се каже, нали, помощи от държавата в посока към туроператорите, което към едва ли някой ще прецени, нали, че трябва да дава тези пари. Да, трудно е, защото ето сега, нали, колкото повече са ограниченията, на практика самите хора също малко ли много се влияят, както се казва, от всички тези и било то мерки, увеличаването на броя на заболелите и се завъртат, както се казва, основно около България, което пък от една страна е много добре, защото, нали, местният бизнес на практика в никакъв случай не бих казала, че умира, напротив, той си се поддържа, но пък и все пак се е някакво ограничение, нали, колкото и да е нашата страна, нали, прекрасна и всичко останало, нали, си стоиш в страната, хората предпочитат по принцип да си пътуват малко повече извън нея. Кое е другото, което по принцип, така мога да кажа, че оказва влияние, докато през лятото имахме много хубави тенденции по отношение на самолетни билети да се продават много по-голям избор като цяло. Сега, само заради това, че отново навлизаме в някакви ограничителни мерки, и броя на полетите намалява, съответно избора като цяло. Цените не бих казала, че са, нали, някакви умопомрачителни в никакъв случай, но просто избора наистина става доста по-ограничен. И тъй като си говорихме за сезон, за постигнати резултати, говорим си и малко в негативен аспект на предстоящи ограничения, но днес е Световният ден на туризма. Оценяван ли е той като роля в социалната и икономическата сфера на България, особено пък в настоящата ситуация?
как да кажа, по принцип, ние сме държава, която общо взето сме в така сферата на услугите и бих казал, че туризма би трябвало да заеме много важно място. Разбира се, при нас по-скоро вътрешните ни така неуредици водят до малко по-негативно първо локално мнение, след това разбира се и мнение в международно отношение по отношение като България, като прекрасна дестинация за туризъм. Винаги казваме да, имаме прекрасни условия, имаме какво да покажем, не само на българи в България, но също така особено на чуждестранни туристи в нашата страна, но си имаме и своите, както казаха, проблеми, колкото и да са красиви местата, не винаги могат да бъдат достигнати, нали, до съответното място. Също така казваме, че спекулацията по отношение, особено в хотелския бранш, знаете, през лятото е много голяма, за чадъри, шезлонги, така-така. Нали, тези неуредици по принцип малко петнят, както се казва, изобщо името на туризма в България и също и нелоялната ни конкуренция като цяло, тъй като при нас законите са такива, че винаги можеш да ги позаобиколиш и със сигурност това води до не толкова позитивно мнение, говоря на обществото, спрямо, нали, туризма и хората, които работят в тази сфера в България. Но пък без туризъм на практика не бих казала, че... Тоест е трудно, нали, в смисъл такъв, че всъщност туризма е един повод някой някъде да пътува с потребност, каквато в крайна сметка е да научи нещо. И точно този туризъм отваря очите и всъщност надгражда всяко, по принцип, знанията на хората. Затова според мен е от изключително важно значение туризма да бъде с наистина много чисто, достойно и, разбира се, позитивно мнение не само в страната ни, но и, нали, нашият имидж да бъде изключително добър и позитивен. Да не се надяваме на старите пазари, винаги да разкриваме нещо ново, защото вече всички хора са пътували изключително много по света, не само в Европа, говоря и извън Европа като цяло и така, оценявайки всъщност нашите природни, не само природни, но исторически ресурси, със сигурност можем да кажем, че ние можем да бъдем преспокойно на едно световно равнище. Въпрос е вече, както казвам, разбира се, на една много добра организация и стратегия за развитието на туризма. Да не е само по проекти, да не е само писане с тонове, нали, и нещо, което да бъде в рамките на 2 години, докато проекта мине, след което вече абсолютно всичко се забравя, а да се поддържа и да се прави най-вече и добра инфраструктура и, разбира се, обучение на персонала, говорим от най-ниското до съответно менеджерско ниво.